В Народното събрание се проведе среща между браншови организации, осъществяващи таксиметров превоз и депутати от Комисията по бюджет и финанси и Транспортната комисия. Поводът бе приложението за споделено пътуване Максим, заради което браншът и държавата търпят загуби. Причината – голяма част от шофьорите, работещи за тази компания, не просто не издават касови бележки, но и нямат касови апарати и не плащат данъци. На срещата присъства и заместник министърът на транспорта от квотата на НФСБ Ангел Попов, който разясни пред камерата ни за предприетите от него мерки срещу нерегламентирания таксиметров превоз. Към нас беше подадена една жалба от една от тяхните организации, Съюз такси, където ни уведомиха, че съществува такова нелегално приложение за извършване на таксиметрови нерегламентирани превози. От тогава ние задействаме всички възможни администрации, прокуратура, НАП, икономическа полиция. За радост, отбора, който събрахме от всички тези администрации, в момента излизаме с крайни резултати. Подали сме всички тези неща към Комисията за защита на конкуренцията. Много се надяваме, както минали път с Юбер, те да действат бързо, за да може това приложение да бъде прекратено, т.е. да бъде прекратена неговата дейност. Заместник министърът на транспорта Ангел Попов призова приложението Максим да не се използва. Не използвайте това приложение. При вас пристига автомобил, който за вас е един навид обикновен автомобил, но вие не знаете водача вътре дали притежава необходимите умения да ви вози вас. Дали той има застраховка, която вас ви предпазва от някакво, да не даваме Господ, някакво происшествие. Освен това, този човек взима по някакъв начин вашите пари, които му предоставяте за извършената услуга. Този човек не си плаща необходимите данъци, означава, че той извършва тази дейност нерегламентирано. Използвайте нормалните таксита. Вътре по някакъв начин те са контролирани. Издават им се N на брой разрешителни лицензии. Контролират се от нас, от общината, от полицията. Тези хора ние трудно ги контролираме. Доказахме на колегите от таксиметровия бранш това, което сме направили. Мисля, че те са доволни и те го изразиха пред камерите. Те знаят колко много сме направили. Доказването на едно такова нарушение не е толкова елементарно. Трябва да се съберат неопровержими доказателства за това. В момента ние сме събрали тези доказателства. Работата по случая от страна на Министерството на транспорта, Икономическа полиция и НАП ще продължи и в следващите дни. А най-лекият процес по спиране на дейността на компанията, която е офшорна и чието сървъри не се намират в България, е към финала си.